20 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре времето ще е без съществена промяна. Вятърът ще се обърне от изток-северо-изток. Максималната температура ще достигне 19 градуса. В четвъртък ще е предимно слънчево. Валежи не се очакват. Вятърът ще е слаб от северо-изток. Максималната температура ще бъде 20 градуса. В петък ще е слънчево. Вятърът ще е слаб от юго-изток. Максималната температура ще достигне до 19 градуса.